Трябва да избягаме, Християна. Градът ни ще бъде унищожен от война. Пише така тук. Искаш да кажеш, че трябва да бягаме и да се доберем до... До Небесния град. Градът на светлината. Това е само книга. Ние няма да дойдем с теб. Един човек липсва! Какво? Градът, който изоставих, е пълен със злини и нещастие. Носиш съвсем не малък и тежък товар. Сякаш се увеличава с всеки ден. Не изпускай светлината от поглед и върви право към нея. Не се обръщай наляво или надясно. Върви по правия път. Тръгнал е към външната земя. Дълго време те очаквах. Наистина ли? Искаш да се избавиш от бремето си ли? Християн, бягай! Трябва да го спреш. Това пътуване, към което си поел, не е за колебливите. Обичам жена си. Обичам и децата си. Нито една сълза за тях не е напразна. Дори да постигнеш целта си, какво ще стане с тези, които обичаш? Дръж се! След тази крачка ще сте по-близо или по-далеч. Не може да продължи да без изпитания. Вече си готов. Не! Пътешественикът с гласа на Петър Байков. 8 април в кината от BTV Studios.